Ето това казвам, че Гето става за кантара. Падна. А, то там Атмо къде е? Сработал. Вон. Дай му жега, не го мъчи. Това е Гето, давай! Да изтъкни малко. Стига да Марина. Добре, не мокни малко е мен. От Варна къде идвате, но там има един наклон, може да се засилите. На тия мигета, тази смръсни гадни.